Здравейте отново с някои въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Един от най-интересните въпроси тази зима е договора на Льюис Хамилтън. Георги Илиев пита дали той ще се раздели с Мерцедес след края на сезона 2023 година във Формула 1 или ще продължи да участва в шампионата. Според така последните информации за разговорите, които водят Тото Волф, Льюис Хамилтън, аз не мисля, че той ще се раздели след 2023 година. Да, разбира се, много зависи от това как ще се развие новия сезон във Формула 1 за Льюис. Дали той ще продължи да бъде в голямата битка за титлата, дали ще бъде претендент за спечелване на титлата. Това може да предопредели в голяма степен решението му. Но Льюис изглежда в перфектна форма. Отношенията им с Волф изглеждат наистина добри. Отношенията с Мерцедес изглеждат много добри. И вече има много детайли, по които трябва да се разисква, за да бъде подновен контракта с различна продължителност. При всички случаи, в центъра на разговорите, например, е увързаността на Льюис с Мерцедес буквално до края на живота му. Така както беше на времето с великия Хуан Мануел Фанчо. По един или по друг начин, съдбата според мен на Тото Волф и на Льюис Хамилтън също ще бъде свързана. Дали те ще имат някакъв общ проект, който ще бъде свързан с Формула 1 или извън Формула 1. Аз мисля, че те двамата ще продължат да работят много години заедно, дори и в момента, в който Тото Волф напусне позицията си на шеф на отбора. Така че всички тези неща са свързани. Естествено, при подновяването на контракта на Льюис значение ще има също така времето, което той ще отделя за медии, за спонсори. Не случайно Мерцедес ангажира примерно лице като Мик Шумахер, който да бъде трети пилот на отбора, трети пилот в всяка една роля може да бъде много важен за представянето на марката на един, на друг, на трети пазар. Пред медиите, пред публиката, пред спонсорите, така че мисля си, че Хамилтън просто няма да си тръгне след края на 2023 година при всички обстоятелства. Колко обаче ще продължи контракта си от тук насетне, според мен много трудно също можем да отговорим, може би 2 години или поне новия договор, който ще подпише, може да бъде до края на 2025 година условно. Т.е. до края на настоящия формат на Формула 1. Дали 26-та година вече с напълно новите автомобили, изобщо целият начин на представяне на компанията във Формула 1 ще продължи да бъде този, който има в момента, вече е един друг въпрос. Знаете, че самия отбор на Мерцедес фактически вече не е с толкова голямо значение за самата компания. Самата компания има 33%, 33% има Тото Волф и 33% има и Неос, има Радклиф. Така че какво точно ще бъде решението и как точно ще се наместят тези интереси е трудно да се отговори, но това е, което така се знае, че основните пунктове, по които се преговаря, наистина са времето, което ще бъде отделено. Разбира се, парите също са обект на внимание, но според мен не е чак толкова важен акцент върху тях. По-скоро са самите взаимоотношения, начина по който Льюис ще бъде представен в бъдеще като посланник на марката, той ще представя марката, какви общи проекти, примерно, ще имат за наемането на хора с различен цвят на кожата, за броя на жени, които ще работят в отбора и така нататък и така нататък. Знаете всички тези проекти, по които се работят. Те са също обект на тези разговори, колкото и странно да звучи в един договор на пилот с отбор. Но тук вече става дума за нещо съвсем различно, като взаимоотношения, защото Хамилтън наистина ще остане, според мен, завинаги свързан с Мерцедес. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.